Заповядайте. Благодаря. Много благодаря. Много хубави пъстри цветя. Как се чувствате, професора? Ами като на голям, голям празник. Най-хубавия български празник, а освен това удостоена съм с голяма награда. Честит празник. Благодаря и на тебе също. И на всички актьори, учители и културни дейци. А не мога да скрия вълнението си, тъй като вие ми бяхте преподавател в академията по актьорско майсторство и все така се случваше, че през годините аз не успявах да стигна на време за нашите общи срещи и 12 години съм ви виждал на живо, което за мен е изключително тази вечер да ви видя тук на този голям празник, да ви връча букета и да ви поздравя от цялото си сърце и душа за наградата, която ще получите тази вечер, а именно за цялостен принос към театралното изкуство Аскер 2014, големият български театрален педагог и режисьор, професор Надежда Сейкова. Голямо честито и благодаря за всичко. И аз благодаря, защото ако имам тази награда, тя е получена и благодарение на вас, защото аз ви учих и се учих много от вас и до сега се уча. Аз мога да кажа, че вие наистина сте един изключителен педагог. 4 години имах честа да бъда при вас и наистина съм ви благодарен за всичко, което ме научихте. И ви пожелавам от тук нататък все така много работа, защото знам, че това ви крепи и работата с вас е нещо много важно. Стискам ви много палци и на добър час. Благодаря много. Аз мисля, че човек трябва винаги да прави нещо, докато може да ходи, да диша и да се движи. Добре, и така за финал нещо да пожелаете на нашия основен спонсор Евробет. Те ни помагат за поредна година да се осъществи това хубаво събитие, Аскер. Нещо да им пожелаете и на тях? Ами, първо им пожелавам здраве на всички, второ да помагат и друг път. Щом така хубаво помагат, значи могат да помагат и вярвам, аз съм Надежда, че ще помагат.